И здравейте хора, пеш след тук с Нико Смит. Здравейте на всички. И теглянето на томболата в EnderGod PvP. Така, ще повторя пак изискването, които исках за да спечелите томболата. Трябваше да се абонирате за мен, да лайкнете клипа и да си запишете името с запис и името в EnderGod. Така. Късмет на всички. Да, тук Нико Смит ми дава една песен, която Здрав. ще направи по-епично теглянето на томболата. Така, честито на XX Musti 961 XX Sky, дай се дава и скайпа, това е хубаво, защото ако го няма в игра го потърся. Така, първо да проверим дали се е абонирал и дали е харесал клипа. Така. Естествено, ако не го е направил, той отпада. Да, харесал е клипа. Също дали се е абонирал. Абонирал се е честито на XX Musti 961 долу на XX. И тук скайпа му аз ще проверя дали вътре, дали си взема томболата. Така. Дали записваш? Да, записвам. Добре. Пак ще проверим. Да. Да нямам проблеми. И сега теглиме вторият. Така, за запис в Рукор BG Power. Сега ще видим дали в Рукор ще чели поне той томболата преди един ден. Може да я вземе всъщност. Забравихме да кажем, ако в Рокор е изпълнил всичко, печели Pro тройка, цял сет Pro тройка с Unbreaking 1, 2 меча Sharpness 4 и Fire Aspect 2, 2 лега, 1 фулбол и още неща, като Leader Schools, голденки и полшенки, блокчета и такива неща. Да, но за жалост той не се е абонирал, е харесал клипа. Всъщност мой да се е абонирал. Провери. Да, е абонирал се, значи добре в Рукор. Абонирал се за Takers. Ей, не съм сам. Така, не сме сами, де. Пешо след като се е абонирал, добре. В Рукор печели Нико Смит, ще ви каза какво. Да. Очаквайте ни с още томболи и яко ПВП и яки райдове. Другите райдове ще ги правя с Нико Смит и от факшена ми хората, които влизат един път на година, но все пак. Нали? Така че, чао от мене и от... Скоро. И от мене, от Нико Смит, да, до скоро.